Здравейте! Сега ще ви обясня някои начини за покачване на мускулна маса, как да я тренирате. Тренирайте с тежести и правете прогресивно микронатоварване. Другата често срещана причина е, че хардгейнерите или така наречените хора, които трудно покачват телесно тегло, че тренират с тежести, които не са доста големи за тях и не правят прогресивно натоварване. Прогресивното натоварване всъщност е основен принцип при тренировките за хипертрофия, тъй като мускулният растеж е един вид адаптация. За да стимулирате тази адаптация, трябва да създавате предизвикателство за вашите мускули. Тук трябва да обърнем внимание, че прогресивното натоварване няма нищо общо с постоянната смяна на упражненията, тъй като това е грешна стратегия за трениращи, които искат да предизвикат мускулите си да направят объркване, за да се получи това покачване на мускулна маса. Честа смяна на тренировъчната програма е много грешна стратегия, защото прави адаптацията на мускулите по-бавна и съответно и оттам нататък се получава и по-бавен мускулен растеж. Вместо това трябва да правите адаптация по-лесна, когато тренирате едни и същи упражнения и се стремите с всяка изминала тренировка вие да подобрявате тежестта постепенно, за да получите тази нужна адаптация на мускулите и да ги накарате да хипертрофират и да растат. Именно това е прогресивното натоварване. Едни от най-популярните методи за увеличаване на натоварването е често постепенно увеличаване на тежестите. Запомнете го това. Между силата и размера на мускулите има голяма връзка. Например, едно проучване установява, че почти линейната зависимост между размера на гърдите и максималната сила на лежанка са пропорционални. Изследването при силовите показва, че основната разлика между повечето и по-малко мускулисти атлети, в което са по-силни, колкото е по-силен един атлет, толкова по-мускулист изглежда и той. Ето защо е важно постепенно да увеличавате тежестта, която използвате по време на тренировка. Това е най-приложимо в упражнения, които вие изпълнявате, упражнения, т.е. които са базови с свободни тежести. Също така, ето един пример. Достатъчно е да повишавате тежестта с 2,5 кг на седмица, а понякога дори и след 2 седмици. Рязкото пренатоварване в залата е рецепта за контузия, когато техниката ви не е добра. Освен това има други начини за прогресивно натоварване, например увеличаването на броя на сериите или пък увеличаването на броя на повторенията. Тези са способни и са по-удачни упражнения, които ангажират по-малки и по-слаби мускулни групи. Понякога дори само подобряването на техниката и по-доброто натоварване също са много добре дошли за тази мускулна хипертрофия, за да може да получите оптимален растеж. При прогресивното натоварване размерът на мускулите е вид адаптация, която е пряко свързана с тяхната сила. За да стимулирате мускулна хипертрофия, трябва да излагате мускулите си на прогресивно натоварване на все по-големи и по-големи натоварвания, като промените съответно и тежестта всяка изминала седмица и същевременно вие трябва да запазвате добрата техника на изпълнение на самото упражнение, за да не доведе това до получаване на излишни травми. Ще бъде как да покачваме мускулна маса и колко количество протеин да приемаме нужни за покачването на мускулна маса. На първо място приемете оптимално количество протеин. Аминокиселините, които съдържат в протеините, са градивни елементи на мускулите. Ето защо е изключително важно да консумирате достатъчно количество протеини, ако искате да натрупате мускулна маса. Всъщност, мускулният растеж е свързан с баланса между натрупване и разграждане на протеинен процес, който протича постоянно. Винаги, когато имате положителен процент на протеинова обмяна и натрупването на аминокиселини, съставените блокове на протеините, които са основни,
надвишава разграждането и мускулът расте и хипертрофира. Това значи, че получавате мускулен растеж. Съответно, при отрицателна протеинова обмяна мускулът намалява размера си. Поради това, вашето тяло се нуждае от адекватен прием на протеини за мускулна маса. За да постигнете максимален мускулен растеж, трябва да консумирате поне от 1,6 грама протеин до 2 грама протеин на 1 кг телесно тегло. И така накратко, размерът на мускулите е вид адаптация, която е пряко свързана с тяхната сила. За да стимулирате хипертрофия, вие трябва да излагате мускулите си на по-прогресивно и на по-голямо натоварване. Така вие ще получите нужните размери и нужния обем на увеличаването на мускулите си. И още един ключов момент – сънят. Сънят е много важен и по-ефективен от всяка приета добавка, когато целта е максимално покачване на мускулна маса. Качественият сън ще ви помогне да запазите и да повишите мускулатурата си, така и да не натрупате излишни мазнини. Също да отбележа и още на нещо. Намалете кардиото освен в два случая. Ако ви прече, то тогава вие трябва да го спрете. Кардиото не само няма да ви помогне да покачите мускулна маса, а ако прекалявате с него, дори може да ви попречи. И тук ще ви дам примери с 12 храни, които са много полезни и богати на протеин и на полезни мазнини. На първо място слагам червения телешки стек. От 150 грама червен телешки стек вие имате 33 грама протеин. После 33 грама протеин имате на 150 грама пилешки гърди. На бялата риба имате 30 грама протеин на 150 грама. На тофу имате 12 грама протеин на 100 грама. На туна чукс, това е риба тон в консерва, имате от 25 до 26 грама протеин на 100 грама. На прясно мляко имате 10 грама протеин на 120 грама. На по-високо протеиново мляко имате от 15 грама протеин на 100 грама. Миксирани ядки, това ще рече бадеми, кашу, орехи и фастъци, имате 7 грама протеин на 30 грама от тези ядки. От йогурт, който е високопротеинов, кисело мляко, имате 15 грама протеин на 100 грама. На чиз, това е 9 грама протеин на 30 грама. Не трябва да прекалявате с това. На едно яйце имате 8 грама протеин и на бобови култури, като леща, боб, нахут, грах и така нататък, имате 7 грама протеин на 100 грама. Това е като цяло. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала и ако желаете такъв тип видеа да правя за по-нататъка и които ще ви са полезни, може да ми пишете долу в коментарите и така. До чуване! Радвам се, че изгледахте това видео и ще се видим много скоро. Чао!